Самотна нишка в красив гоблен не изгубва своя цвят, щом здраво тя се вплита от нечия изкусна длан. И дърво самотно на билото на висока планина не може без опора да остане на върха. И как ще откриеш всички ценни неща в този кръговрат? Ти не би могъл да се справиш сам. Виж своя живот с небесни очи. Остави ме, не умея. Какво те ползва да си богат в пустиня без вода? И за странника под слон в дъжда е пожелан от цял палат. Даже всичко да изгубиш ти, запази надеждата. И в този миг ще видиш как се ражда нов живот. И как ще измериш колко струва човек, богатство или власт, и дали е бил силен или слаб. Това ще решиш, поискаш ли ти да видиш света с небесни очи. И даже малко да имаме днес, пак добре дошъл бъди. Дори да нямаш нищо, можеш много да дадеш. Не знаеш дали ще дойде ден да имаш този шанс. Ела с нас и се радвай днес. Танцувай с мен. Не пропускай този танц. Не пропускай този танц.